Здравейте на всички, аз съм Иназума Геймър и мама се мие с кошара и не ми дава да го изключа, така че да. Сега ще ви покажа как да си създадете виждате, че не игра на Survivor, как да си създадете най-голямата къща на света на Minecraft и най-изголемите мебели. Така. Не е най-голямата къща, но все пак ще е голяма къща. Всеки знае да се създава къща в Minecraft, но аз ще покажа нещо различно от къща. Беги, бе. Овца. Аз ще покажа нещо по-различно от къща. Тук слагаме. Тук залаваме. Тук. И вече можете да си направите другите работи. Така оставяте. Не по-точно къща, няма да ви показвам как се прави, а ще ви покажа как да си направите, например, нещо като Макдоналдс или, нали сте Макдоналдс? Нещо такова ще ви покажа да си направите в Minecraft. С много хора. Но хората ще бъдат включени след няколко часа, след като направим всичко. Или па може да се направим дом за хора. Ще видим как реша. Или па може вие да пишете в коментарите и да ми кажете как да реша. Но аз напърво ще създам дом за хора. Така. Мисля да тепам малко. Мисля да тепам малко. Кой не е това? О, мога ли да го язда? Изчакайте, кон, можем ли да го язда? Изчакайте. Качвай си на коня, Мико. Ой, как сега да се качва на това? Рай! Той не иска. Абе, я ела тук, бе. Настрани. Назад. Добре, мисля за дом за хора да вземем нещо такова. Чакайте да скоча до кон. Как се слиза до? Тепам кони. Или пък да му дам храна, мога ли? Как да слезна от кона, бе? Опен. Не, искам да слезна от кона, бе. Как да слезна от кона? От кона, как да слезна от коня? О, не ми дава да слезна от коня. Аз слезах. Добре. Дом за хора. Така. Тук ще е дом за хора. Слагате тук една врата. И оформяте с пачния ключ с ключа на ключалката на вратата. Опс. Правите към мен. Тоест няма да е дом за хора, ще е как да си запишете дом за хора. Ще реша какво да е. Може и да направя нещо като фирма. Сега ще видим какво ще. Защото не игра на Survivor, така че да, ще направя една фирма. Той вратата така. Фирма ще направя. Така, издигате колонка. Само да видим тук да намалим тази колонка. Ще и ето, че всеки може да си излиза вътре. И тук продължавате. Оформяте един голям кабинет.
Не е чак толкова, няма да е голямо. Ще бъде нещо от сорта друго. Искам се плакна на нея. Ето така, че като се отворим кабинета, може да пролитнете. Използвате джекпоинта. Аз път джекпоинта, не знам какво е това състезателно, което да ви каже. Издигате голями стени. Нищо не трябва да се вижда на върните покрив. Ос. Стискам. Покрив ще беше по-свежо, без покрив де. Без покрив ще беше по-свежо, но... Не. Така. Няма правя колоните, защото това ще е един малък прост офис и тук ще сложа една врата. Добре. Упси. Правите бюро. Ето. Ви... Не. По-навън къде е бюрото, едно тук. Правите едно бюро. Ето ви го бюрото. Къде да го сложа това бюро? Ето тук е най-долу. Или пък не. Как го направим това бюро? Еми, че е тънко бюрото, няма да е истински офис, така че... Ето, че правите едно бюро. От тук може да си излизате. Врата. Айде да сложим сега врата. Те вътре да сложим врата. Надолу. Не бе. Трябва да щупим това. Тия двете. И да поставим врата. Отгоре да сложим ето така. Ама той има още за заграждане. Това ще го махам отгоре спокойно. Така да съм го свежил. Може и да не го махам. Стана красиво. И ето го офиса, само да... Ето го офиса, който имате вече за вас. То не е Survivor. Добре. То не е Survivor. Тук слагате една такова, тук една такова. Това е една обикновен офис. Тук дърпате и ето го бюрото. Както ще може да се дигне. Човеко ми напи номеро. Аре, ма, човеко! Готова ли си? Готова. Не, няма да правя. Седи, айде, аз ще си